Здравейте хора от YouTube, аз съм Fairblade, а това до мен е Laga02 и продължаваме нашата поредица. Едва оцеляхме. Ходихме на голяма експедиция да търсим овце и както виждате сме си направили къща и ни стигна прекалено даже вълната. Ние си направихме легла, направихме доста килими и ги свърлихме. И мислим да почнем епизода, като видим първо малко за дърва. Изпекло ли са? Голда се е изпекал. Какъв голд, бе? В печката нали сложихме голда, бе? Тук не е ли желязо, бе? Не, от другата печка не сложихме. Ай. Дай малко от уния. Не, сте го живее, бе, да живее. Също намерихме малко кошки там. Не много. Айде да съберем парсета. Да изколим тази гора, бе. Аз малко дърва ще посичам. Аз не мога да ги оцеля, бе. Доста време си поиграхме. В смисъл, вчера особено. След като направих клипът. Поиграхме малко там. Оправихме къщата. В този епизод общо взето нищо не сме намислили какво да правим. Може би ще правим ферми за зайци или нещо. Надеж зайците те какво ядат, бе? Картофи? Не, моркови. Моркови. Не знам. Може да се направим ферма обикновено, защото имаме семена доста. Я виж, моркови, зайци. Зайци има тук при мене, бе. Да, аз видях. Я уби един заек, бе. Ще ми даде патишко месо. Много скача, да не мога да ги оцеля. Нищо не ми дава това. Само умряха. Може заешка кожа да ти даде. Току-що такова ми даде, ще си направя броня после. Ти не можеш да си правиш броня от заешка кожа, То ти трябва 4 заешка кожа, а направиш едно кожа. Ай. Да. С вечеря са трябва да ходим да лягам. Чакай да убия още един заек, бе. Не мога да целя. Дай ни мръвка. Айде суров. Какво стана? Много бързо се стане тук. Аре, ойдем да спим. Какви си тия грамотевици, бе? Не ми кай, че жвали. То спря. Да, и от края на предния епизод ние излязохме от мината. След като покопахме малко. И си направихме къща, отдето излязохме. Ти щупи спаунера. Да, между другото, оф камера, докато се качвахме нагоре, имаше спаунер. Аз го щупих. И издънихме целия спаунер. То той беше камък, бе, какъв спаунер. Ти му викаш на той камък. Айде, вече няма гора до нас. Трябва някъде другаде. Много ти лаги. Къде ми лаги, ти нормален ли си, бе? Ще видиш клипа в YouTube да видиш. Аз ако почна да снимам, ще ми се изключи компютъра. Аз пък да се пофаля, съм си взел нов настолен компютър. Ще ти с лаптоп ли си, бе? Да, аз съм с лаптоп в момента. Може да малко да поколим прасета. Чая да изколя той прашчо. За малко паржоки.
Как падна? Бий на сланина, човек. То. Ти къде си, бе? До къщата. Добре. Аз тук си че малко дървета. Ти колко дърво имаш? Не знае. 38. Ма какво? Дърво. Бяло или Зелено. черно? Черното падна. Иване. О, Късмет 5 на братва за какво се използва, бе? де знам. Да, ти получи дърво. Не ти да, аз на Survival пробвах. Абе. Как е? За това е късмет. Я трябва да обира всичките саплинги тук. Да си палим печката. Ма съм сигурен, че има кирка куприна до косваните сет. Да, с мен ай там сноясно. Ти къде си, бе? До холма си копам дърво. Чай, аз ще изпича малко пържолки. И се разтоваря. Уха, имаме 50 стаки, 2 айрон. Ти ли си правил хопър, бе? Какво ти, бе? Фуния, бе. По-тезно, бе? Де знам. Не помня толкова много. Може. И аз те. Ротен флеш. Копаме. Ай. Чай, ние откъде излязохме? Тука ли? Да. Тука Гравит. Как му беше името, бе? Зарк ли? Гравит ли? Не го знам. Рабит, бе. Не е Равит, бе. Пази са зомби. What the fuck? Мале, как заби? What the fuck? Да. Лага 02, да. Така YouTube. Това беше от мен, Fairbless. Лага 02 му спранита. Това беше от клипа. What the fuck, я? На мен ли ми се бъгнал? Аха. Я. What the fuck? What the fuck? Не. Момент. Чакайте. Звоним. Ало. Какво стана, Направо ти спря компютъра, бе, човек. На мен ли е? То заби като... На теб много ясно. Да. То направо заби сървъра като... YouTube няма да спираме клипа. Съживи са. За наш късмет на Лага 02 продължаваме да снимаме. Да, си копам. Чакай. Его спаунера, дед го троши като... Между другото... Чай, ние взехме ли дърво да си направим торчове? Не, нали? Аз съм взел. Браво. Луци, признам те. Не их мисля от мене, бе. Че се заклещих.
Кой да са май, аз съм отгоре, бе. Ама виждам те, че си лагнал до мене и клекнеш. Правиш. Ти нормален ли си? Аз тук си копам въглища, бе. Ама какви въглища ти си клекнал до мен, бе? Човек, ти лагва ли ти или де знам? Я направим, Смисъл, бе. я направим малко торчове. Значи я убия този негър. Колко торча? Де знам, направи там да има. Да, ако не му уби крипъра. О, уби го, луцам. Дай меч, бе. Дай ми меч. Аз имам само един скелет идва. О, вари догоре. Нали имаш братва, бе? Вари догоре, бе. Като ти кам, вари догоре, че ще има без да искам. О, взех лък. С дърво ли се поправя лък, бе? Ти за какво не си направиш един меч такова, е? Кажи. Каменен. Не ми се занимава. Я запуша лавата. Се отдавя в лава. Аз мислех, че ме наблюдаваш, бе. Случайно да не я умър. Я служи такова, торчуеш. Умиргам! Що направи? Аз леснах. Добре, аз спрях лавата. Я стой там до мен да... Чакай. Не стой до мен. Чай момент да спра лавата. Дори надолу ще влеза след една минута, защото до една минута трябва да спре лавата. Готово е, тя лавата спря, бе. Влизай. Чакай. Аз как се писах, бе? Лага 0.2 ли, бе? Лага 0.2, да. Гледай да ни умра сега. Няма, аз съм я спрял. Умирам! Да, умираш ти. Базикам се, бе. Чай да си доизкопаем айрана, бе. Чакай, Иване, не ходи натам. Ей сега идвам да си взема айтами ти искам. Аз искам да си взема. Чай, ти умрял ли си, бе? Да, не идвай просто. О, не, сега ще до. Иване, ако идеш, ще ти се разсърдя. Кой е Иван, бе? Базикам се, бе. Кънчо. Кънчо пениса. Не, базикам се. Базикам се. Кънчо. Никой няма ми разбере името, бе. Базикам се. Кънчо. Никой не е Кънчо, нито Кънчо, нито Иван съм. Никой не ми разбере името. Добре, не си ми взела айтамите, добре. Я дай малко торчове. Иване, изрежи от клипата и си мината, те викаме. Той на никой не е името. Никой няма не разбере имената. Той остава топ секретна тайна. Някакви скелети са натискат. Да ги изколя, бе. О! Тук ще има... Тук от миналия епизод. Аз забравих, че тук слагах камък. О, господин Крипър. Мале. Това е чест да ва видя. Те е гръмна. Умря ли, бе? То скелета стреля тебе. Знаеш откъде те стреля? Омага. Запушва лавата, нали? Още от миналия епизод трябваше да видим дали има нещо диамант. Май няма. Ей, пая, ко правиш? Негър, не ме напада, бе. При мен стана пожар, бе. Аз тук си купам едно айранче. Диаманти! What the fuck, бързо! Чакай! Не, крипър, не! What the fuck? Къде са, бе? Ела,
Искам аз, мога да я чиста, моля се, аз нямам. Да ги изкопам и я видим колко са. Отстрани. Иване, чакай бе, чакай, не ги копай. Ще Отстрани. енчантим кирка. Нямам енчантинг теба, бе. Ще направя. Нямам и Ще да диаманти. взема вода отгоре. Нямам и диаманти. Само един ще трябва. Виж сега, ти ще изрежеш ли една част от клипа, бе? Семената ли, бе? Да, бе. Да. Димек ще изрежеш и та. Готово, режем. Добре, бе. Не режи, аз се базик. Не, бе. Трябва да изкопаем диаманти, човек. Нищо, че нямаме кирка. Ти си Виж, сейчас... искам да изкопая един диамант. Ти нищо не копаеш, бе. Какво правиш, бе? Ми падна ми 2 диаманта. Нали, копах и отстрани. What the fuck, и на мен ми паднало това. Добре, той беше баси яката находка. Колко диаманта имаш? Значи 3. Аз имам 4. А ние ще ги поделяме горе, бе. Те не ни трябва. Ти колко направи? Я ела тука. Чакай, че... О, селяни зомби. Не знам, човек, ама той от новата версия ли е да ти падат? Той го има на клип, човек, снимам. Че ми падат... Бягай. Че ми падат... Зараним с... Че ми... Ох, сори. Че ми Че падат ми падат... повече диаманти, отколкото трябва. По принцип на по-старата версия падаха по едно диаманче. Я мръдне го убия, бе. Той умря това, бе. Тук не сме едвали предния О, епизод. диаманти. Абе. What the fuck? О, 12 ми паднаха. Не, аз имам 7. Ти го взе Да. пак. 20 диаманта, човек. О, лазурит. Я го изкопам. Не, дай на мен да копам. 38. На. Много светло е тук, бе. Я да я копам. Не, аз той няма го копа, че ме е страх от тези работи. Аз затворя вратата, че стана студено. Изчакай. Тук съм. Аре, черно, къде пак се връщаш? Падна ти черното, виж за тебе, падна черното. Да, пада. То те пада. Викаш, що полезно пада. Искаш ли, не знам, искаш ли да направим нова поредица в PvP България? О, най-забутания сървър ли бе? What the fuck? Какво бе? Нищо. Стори ми се, че има диаманти, бе. Прилеп. Мри. Аз ще да покопам. Ба, човек ще ме изкипи, ако пак намерим диаманти. Ами, що има до лавата, бе? Ти базикаш ли с мене? Елай, виж. Ба, този епизод човек съди диаманти, бе. Бата в майката. Чакай само да изкупам. Искам аз да ги изкупам. Ма те са до лавата, вземеш, умреш. Аз ще ги изкупам. Чай само да взема редстонито. И да. Ми ако умреш. Няма, чай. Да го направим тук. Момент.
Той ще е рискуван момент. О, Да. чакай, тук има злато. Ч- Ела с пак злато, лава. Чай. Тук ще направя. Той там има лава. Добре, че не скочи. Чай. Еба. Чакай бе, мръдни бе. Не те бе, те се бъгва. Готово. What the fuck? Готово. Айде копай единия сега бе. Копай Чай. единия. Да видим колко ще ми пусне. Мен ми даде 2. Ти сигурно от новата версия. Чай. О, да. Колко? 2 ми даде. Общо ли или... Не, 23 имам общо. Аз искам да проверя малко на там. Я чай, аз идвам и аз. Яла. Гледа. О! Дали мога да се взима оно и там черното с кирка обаче? Кое черно е? С диамантена кирка ли само мога да се вземе? Само с диамантен. Чай, да, ела си направим кирка. Аз мога ти дам дърво. Ето. Къде е дърво? 1, 2, 3, 4, 5, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Аз там бях изкопал май, не знам, после живея колко диаманта бях намерил до лавата още. Нали ти казах, че до лавата има? Може. Аз тогава в това време правих къщата. Ото. Направих си кирка. Чай, аз копам редстони. Аз не знам, ни в тази поредица ще си правим ли машинари прости? Да. Че къде замина? Ми виждам диамант. Ама искам тия го изкопаеш. Ух. Чай, Ама къде са си? само 2. Май са само 2. Къде си? Изчакай. Чай да изкопаме малко обсидиан. Идиш ли бе? Обсидиана. Чай, обсидиан. Изкопах едно обсидиан. Ти къде си? Яма телепортни, бе, можеш? Не искам да се телепортвам. Идвай, аз идвам. Аз съм близо до тебе, значи, щом имам. Виждаш ма ли? Да. Те са 2 диаманта, близо са. Чакай. Че нямам хил. Трябва да си купя хил, бе. Къде си купиш хил, бе? Абе, хил бе, напитката, бе. Чакай само да изкопам. Аз мисля да изкопам тия диаманти и да си ходим нагоре. Тук има и айра. Ще идваш ли да го купаш или да? Идвам. Да. Трябваше да ти дам още 11 диаманта от при малко имам да дам. Ние вече имаме 31 диаманта, бе. Айде, ела, бе. Къде за мен? Него тук те и 2 са. Чай само да изкопам. Ти първо. 33. Тия ни дадоха много. Чай, тук ще имам. What the fuck, има още, бе? 36. Тук са спалнаха боболечки, има нападнаха, бе, човек. Какви боболечки, бе? Някакви от нея бързи ти, бе. Чакай, убих ги. Станах 7 левел. What the fuck. Фаря, ходим нагоре. Къде беше изхода? Не си спомням. Браво, сега ще ме скефя, да изгубим. Натам. Чай само да направя невъзможния паркур. Да, аз си спомням, ти тук служи 50 торча. Аз не съм слагал торчови. Дет направи, бе. Чай, на тука сме. What the fuck? Тук дет се обърка, бе. Ето тук, да.
На къде сме, чай? Добре, бе, къде бяхме, бе? Ела на тука. Тука сме. Къде скелетите? Оф, да. Паднахме под Да, да. Чай, да си направим... Какво правиш, бе? Хабиш айране. Ти ще си го вземеш после. Човек, имам камъни в мене, бе. О, крипи! Гледай, не мога пич, ще се бъгне. О, уби и скелета. Айде, бе. Те са ни затворили пътя, бе. Не, тук не е пътя, дето първо излязохме, след това си направи... Уоу, what the fuck, 3 крипъра. Два са, бе. Опа, не. Чай, ще ги бия. Излизай веднага от пещерата, че ще... 4, бягай! Бягай от тука, бе! Готово е, да мре и то, бе. Чай, само да ям. Трябва ли торчови? Чай. Готово. Трябва да осветим по-хубаво, че тук са наспалнаха 1000. Идвам! Страх ма от зомбита, кромбита, момбита. Те ма преследват. Ела, спаси ма. Тук няма камък. Ми камък, ма нищо. Аз съм 17. Диаманта събрахме за това поредица. Не знам, за този епизод искаш да кажеш. Да. Аре си украшим мината тук, да си ги украсим. И дами и господа, за един епизод 36 диаманта, аплодисменти. Чай сега сложим всички айран са изпече тук. Тук 32 в печката и тук 32. Не, тук. Малко кол. Ако се чудите, що такова, що... Не си делим често и ти такива прости. Общо ни е всичко. На мен ми е дропнат лъг, бе, човек. Не, тебе ли, бе? Да, от скелети, мелети. Аре да си украсим мината, стои дърво, дето го взех. Добре, изчакай. Не, ще го направим от черно дърво, защото... Моля да направя, защото съседих един модел. Чай, гледаш са? Къде си, бе? Тук съм. При мината съм. Чай, къде си? Аз съм отворен. Има тука, бе. Да, бе, видях та. Щях да скокна долу. Ти си ферком. Да, бе, те ако скоча и съм на 3 хъпа, ще умра от един път, бе. Го е. Бе. Виж сега какъв път научих. Гледай, не затваряйте се. Чакай се. Гледаш ли? Без флайша мога ти го мина. Не, чай. Трябва да има дупка, земя. Дупка, земя. Искаш ли ти покажа, чай? И аз го знам той, бе. Чай, гледаш са? Ела. Чакай се нахраня и аз почнем те да. Видя ли, бе? Гледаш са? Давай. Да. Иляне, гледаш са? Дева. Фаспак. Антонио! Я гледаш. Дева. Ба, при малко го направи, бе. Чай са. Гледаш са?
Видя ли? И аз го правя. Не, на скрин се бъква. И... Не, чай да тичам. На първите две. И... Готово. Ай, ти да седи лайнян пътя. Тука. Виж! Виж, лага. Гледаш са. И аз го мога. Да, Виж, пък даже мене на сега. заден го мога. Аз го мога без... Не бе, с F5 докато скачвам. Чай. Я цъкни F1, бе. Да, знам, изчезваме ти. О, Да. тук е- Дами и господа, гледате вълшебната врата. Ай, той всеки го мой. Виж, мръдни са, бе, пречиш на вратата. Ево, гледай. На госпожа врата ли го? Не, влизаш в нея, айде двамата влеем. Чай. Свисай. Чакай, че ма глична, не мога да се махна, бе. Верно ли ти е гличнато, е? Ева. Я ела два. Чакай, Я ма удари. Удари ма. Чай, дай два. Ела. Намираш ли му хитбокса? чакай, пробвам. Чай. Ей го. Аз излязох, баси. Ява, бе. Бързо тичай по него. То не го интересува нищо, видиш? Не. Една смукачка не може да удари. Нямам дума. Остана. Нещо стана. Цял ден може да седи на компютъра, без да го интересува нищо. Те едно само аз стоя в тази. Направих с 14 блока. Сега, дами и господа, ще видим колко блокчета ще направим. И точно са 4. Шест са, бе. Как ще са 4? Аз имах 2. Аз ти говоря от мене. Добре, и 6 блока лапис царвали. Как е малката? Малката е по-добре, обаче те както я подкарали. Чай, ела. Значи аз вчера цял ден ми пала печка. Но малко живота, няма Цял пляска. ден се чуя как да я застрепа. Я ми дай малко Отивам парче. днеска, аз като в апартамента, нищо ни такова да им пали печка, най-малко... Чека, аз мисля да такова, мисля да Баба Шипка... легнем, аре легнем. Не ще да дипи, Ай. вика, и мен ме е страх да я насилвам, вика. Чай. Това вика, помагай, че не мога да се оправя. Тя си чувства жената, разбираш? Аз не я обвинявам ни най-малко, защото тя е възрастна жена, тя нейните деца си ги е изгледала и нейните внуци си ги гледа. Няма да им гледа и техните деца в крайна сметка. Те да се оправят, бе, че не са малки. Чека, дали я свършваме с епизода? М? Свършваме с епизода? Ай, още малко покаем. Да копаем. Не, ай сега стои купание, бе. Не, стига, аре нещо друго да правим. Да видим и да... Да, намерим спомня. Не, човек, ела само тук да...
Да свършим епизода, айде, ела. Не, направи една диамантена лопата да направим бая. Не, ела, искаш ли да си направим две диамантени лопати, да изравним всичко отпред, искаш? Айде. Ай. Не, аз имам 2 диаманта в мене. Аз Два имам... диаманта ли се прави? Нали 2 лопати? На нашите нищо не им пука. Нали има кой да тича. Ето. Аз то си викам, че ме е страх да не си лича на майка. Аре, ела. Що за инста и нашите, като стойта гледай. Тако, ти взели за енчант, Аз мислех, че поне днеска няма да е А, не. малката. трябва да слезем да вземем после. Оф камера ще го направим. Оф камера е, докато не снимаме, няма смисъл Вчера да ме командва. да гледат хората как копаем обсидиан, човек. За кое се опитва да те командва? Как да й давам много пенки? Моите деца, когато са били болни, никой се не е грижил за тях. Аз съм се грижила за тях. Чай. Казах на памичката, имала съм възможности да вървя в чужбина. Да, приключваме с клипа. Да приключваме ли? Чай само да такова. И викам, аз какво трябва да направя? Да се зарежа 2 деца да си Да го изравним. И викам, трябваше да мисля дали да си остана с децата или да върва да печелям пари. Трябва човек да си направим кошче от лава. Да си направим кошче от лава. От живота и от всичко, ама. Викам, винаги на първо място са ми били децата. Иване, О, лапа ти. не ми лага. Изнасяте да се изнася. Вие сте си у вас, аз зато и съм се приборила за тази къща, за да сте си вкъщи. Никой да не може да ви каже, напуснете от тук, като е най-ли си кой къщата. Трябва човек тук да го направим нещо като квадратче. Да, на мен не изнася. Да е така. Изобщо не ме интересува на кой ми изнася и на кой не. Къде Не е ли си те? тъпик, бе? Не идвай при мен, че умирам. Тя се канала любовника, в ръка канала тъпя. Другия, поне го оправдавам. Чакай, бе, тук има дупка, бе, стой, бе. Брат си играй в бойна игра, да ми е жив и здрав, обаче аз му казах. Чай. Пушиш цигара, без да мислиш, че те цигари пари струват. Аз мисля тук да си направим фермата. Нямаме Ферма. викам въобще да никого не Да. мислиш. Той е забили. Той ще дойде да си го вземе. Ще е болен и то много. Ти представи си, Ти в колко ще тръгнеш? аз съм решила в събота да не хода на работа. Аз. Тя е решила при условие, че всичките й колеги Тук ли днес си, са бе? на работа и можеше Да, да изклинчи един ден в името на детето си. Тя реши да иде на работа. То. Много ти лаги. Да. Ти представи си, че докторката ми... Ти поддържа сървъра, тъй че на теб ти лаги. Викам, аз искам да я дадам. Не, гласът ти Ако лаги, не видя, че не сервера. е добре, викам, направо ще искам болнични... Как ще ми лаги, бе? Чува се едно Викам, бранчени, припада и някога си няма. замисля, И на че тебе, трябва те. да спят постоянно, защото викам, Тропвани ние се някакво. решаваме с брат ти и с другия ти брат. 500 лева, викам, на детето ги думнахме, викам, да поддържаме и вашето семейство, и нашето семейство, викам. Почти сме го изравнили. Той въобще ни приема, ни предава. Я чакай да ти дам едни свои дрехи. Ако е моето. Ние го изравнихме като нищо, е. Новият път, нали,
щеше да ти остави тази кола. Аз Почти викам сме на баба готови, Шефка. Ми казвам нищо на Ален за колата, но тя не върви. Чай, добре, викам. чай. Ами, викам, трябваше да остави колата на децата, да си возят детето. И тя ми вика, ти представяш ли си, вика, че идва от толкова километри от чужда държава, една вафла не е внесъл на детето, една вафла. Те е добре човек, нали? Да, ти как ще идиш при малко дете, дори чуждо да е да идиш с тази дете? Ба, човек, трябва да си направим кофа да едем, да вземем малко лава, защото да си направим кошче, защото аз имам 1, 2, 3, 4, 5 стака и 56 дърт. 5 стака. С колко? Дърт. М, Никога няма ни трябва толкова много дърт. Ако ми ти трябва. Ми си направим пак. Тук дет мислехме да си правим. Тук мислехме да си правим червен килим и има дупки човек. Отдолу. Аз назад много го изравних, май. А? Май назад много го изравних. Я ела виж отпред. Човек, то Ще тук, видиш как е. то тук равно като типсия. Гле. Хора, май много го изравнихме. Няма отзад, биш хора. Чай, аз тук го доуправям. При мен е по-равно със сигурност. Мой да има тревички отгоре, но е по-равно. Отпред при мене няма нито една тревичка. Ела при мен. Ела виж при мене, де. Таман малко дърча използвам тук. И при мен е при същия Ф. Се едно сме на Влад човек. Се едно сме на супер посък. Чакай, ти къде го изравнил, чакай, стига, Намали телевизора, Не мога, не знам. Ай, не знаеш как. Ай, спираме епизода. Ай. Изчакай само да изкопам тъй. Действително, тя нейната част записва на деня, който ние сме в клипа. Чай, с тия толкова сееш. Добре, Да се видим, но научих. Иване, гледай сега. Ела до мен. Стой там, стой там. Стой на едно място. Стой тъй. Не. Сега. Гледай. Дали се среща... Имаме ги да разциклир на инвентара. Доколкото съм чувал, наблюдения, доста така... Ела, човек, да свършваме епизода. Сега. Щяха такова. Да, преди малко пържолите ги бяхме едно без деста. Ей ги тука. Човек, стига то. Да, го свършваме, че то нищо не се чува вече. Добре, айде. Ай, ела. Бързо! Ела тук да с F5 да кликнем двамата. Епизод 2. Епизод 2 от едва оцеляхме. Аз бях Fairblade. Това беше Лага 02. Опа, сори. И така свърши епизод 2 за нашото драматично Diamond изкопаване.
с малко фон от телевизор. Да, и Иван малко така се бъгва, за колкото виждам. Като скача. Се едно идиотно с... Те направи, О. чай свиса да направи една снимка, те ще изглежда на клипа свиса. Дай да кликнем двамата. Чакай Хоп. сега. И скриншот, готово. И това беше YouTube. Харесайте, абонирайте се за мен и за Лага 02. Ей, И... виж къщата, бе. Виж къщата, отдалече прилича на някакъв робот главът. Чай. Добре, и това беше от нашата поредица. Да лягаме да спим и... Пише. Хайде, А, да, чакай. Остави ми под той. чао. Чао.